Минаваме към следващата точка, питане на общински съветници. Уважаеми господин председател, господин кмет, колеги общински съветници, преди 2 месеца колегата Петю Кънчев повдигна въпроса дали е възможно да имаме видеозаснемане на нашите заседания, за да бъдат публични пред нашата общественост. Моят въпрос е: прави впечатление, че днес цял ден се заснема заседанието на Общинския съвет. Това по молба на общинска администрация ли или личен интерес на медията? Коя е медията? Все пак е морално да имаме някакво представяне. Не, че имам против да бъде снимана, но е редно и морално и въпрос на уважение към нас е да се представи в началото на заседанието медията, която ни заснеме. Така, ако това не е ваша покана, господин Бошев, моля ви за другият месец да подготвите проект за решение, с което да имаме възможността за заснемане на заседанията и предоставяне в интернет пространството. Благодаря. Мога да отговоря на хора. Както тя не знае, така и аз не знам да ми да документа, може би човек ще се представи. Сега. Защото не сте го направили с това начало, те да казват бяха, тук те се разпознаваеми, аз вас не искам. Няколко поредни сесии, снимите. Видете се, пак Общинския съвет да знае и меда да знае къде в крайна сметка ще излучи този материал. Чрез сайта Локомотив Септември. Там се публикуват нещата. Кой говори за този сайт? Сайт на Локомотив Септември или профил в Фейсбук. Страница. То си е също. Вас кой ви предлага тази задача? Обаждат ме се по телефона, казват ми. А не официална медия. Анонимно ви обаждат по телефона. Означава ли, че ние за напред можем да ви ползваме? Може. И отразявате безплатно на Общинския съвет безплатно, но само че в сайта на Община Септември. Не казвам, че е безплатно. Не казвам, че е безплатно. Значи ние вземем решение за вестника, какво и как да се публикува. А тук нещата са трагични. Значи имаме начин да вземем решение дикосия. Тук се пишат измислени неща. Имам сестра, нямам брат. Защото аз не се притеснявам да гледам хората в очите. Сериозно ли е това? Обаждат ми се да това да снимам. Мале, то си има правна комисия. Уважаеми господин председател, господин кмет, колеги, въпросът ми е към председател на Общинския съвет. Господин председател, вие ли отправяте поканата към Локомотив Септември, за да се пика какво гласи на следващото заседание, когато се представи такова решение, все пак да видим в правилника за дейността на Общински съвет как може да бъде, може ли отворена ли снимане сесията, трябва ли ние това нещо да гласуваме, дали тези процедури са спазвани. Благодаря. Значи, процедурата, доколкото ми е известна, трябва да има гласуване на Общински съвет, за да ние да кажем, ще се снима, няма да се снима. Не всеки може да снима, ако се легитимира. Начин на сесиите са... Виждаме, имаше 3 медии тук, 3 медии имаше от 9. Всички медии са много дълбоко уважавани от мене.
Това телекабел, от септември имаше още тук някакви хора други, които снимат. Но все пак някакъв регламент, председател на Общинския съвет, тези неща нека да ги погледнем, ако трябва и комисия да се направи, за да ги изчистим. Аз съм за, но искам да кажа следното нещо. Аз съм за сесиите да бъдат публикувани и да има яснота и прозрачност за всяко едно нещо. Дали ще са на страницата на общината, дали ще са на страницата на Общински съвет. Ако трябва да гласуваме да се направи една страница на Общински съвет. Аз мисля, че първо сега ще се представи, защото обикновено журналистите имат парче. Как се казва? Борислав Ников се казва. Как? Борислав Ников. Ников. Да. И по принцип този материал господин Ников на кой ще го предостави? Или го качвате в? Не го качвам. Аз го предоставям на близки го давам. Да, и от втората мисия, аз също искам да попитам, кой всъщност е Локомотив Септември? Не мога да ви кажа. Кой се позволява изобщо да прави коментари при положение, че хората, които правят коментари, даже не ме познават. В случая мен, колеги и така нататък, изключително некоректна и лъжлива информация. Така че аз не знам кой всъщност е Локомотив Септември. Когато човек иска да каже нещо и той е сигурен в това, което казва, обикновено той се легитимира и се представя. В този Фейсбук профил, да. Всъщност, нали има коментари, нали има репортаж, би трябвало някой да излезе с името си там. Ама чакай сега, искам да ти кажа две позиции. Значи, когато има човек, който го създава това нещо, ти можеш да отидеш с него, да се аргументираш и да се съпоставиш. А не като селска клюкарка там да отговаря. Меди, кой си, примерно, еди, що си. И тогава. Сега, искам да ти кажа нещо. Много добре знаете как стоят нещата. Аз лично не искам да падам на нивото на някои септемврийски глупаци. Така, нека бъдат така добри, нека си отворят една страница на Общински съвет да отворим леди класи и наистина има начин как могат да станат тези неща. Да се регламентират. Как да правим за вестник? Аз лично не публикувам във вестника. Но имаш възможност, като има публикация, да кажеш, не съм съгласен и да представиш документи. А тук какво мога да представя? Госпожа Попова хваща определен човек, го пита, искам да те попитам, като ме пишеш, познаеш ли ме, и той гледа като изтребител. Значи, самото заснемане, ако е манипулативно, ако той манипулира записа, може да се обърнем към него. А това какво? Заснемания има коментари. Кой го коментира? Ама чакай сега, ние тук трябва да има официална медия, която да ни заснема, ние да я нема. Колеги, Ние можем да допуснем в началото на заседанието. Окей, ама ние сега допускаме, аз нямам нищо против заседанието. Ма не е закрито, бе, нека да открито, ще да хората видят да нямаме против. колеги, Ма ние не искаме да го забраним човек, бе. Именно като журналист и медията, която да изправя. Нека да ни снимат 5 човека, човека не е виновен, върши с работа, аз нямам нищо против. Нека да снима, но това са правилата. Все пак на Общински съветници, нормално да има някакво уважение към нас. Разбрахме името, за което благодариме. Въпросът е, че медията, която го е него, също трябва да се легитимира. Не е за медия, не може да се снима. Господин Петров, абсолютно си прав, че по принцип заседанията на Общинския съвет, както и заседанията на Заседанието да се меси. колеги, моля ви се, дайте да прекратим изказването. Господин Стоянов, това, което вие го предложихте и колежката Цанкова, ако искате, дай да го обмислим, да се документира, да се види, да се изготвят някакви правила за заснемане и да се върви на там. Няма правила за Има, слушай малко, има това, което аз ще го нашата идея беше тази, каквато така, защото като пише, слушай сега, ти като ти ще ме напишеш, че съм педал, аз до това обясням дали съм педал. Обидил ли съм? Ама същото е, ние говорим тук едно и също е, легитимира се човека, снима си и вече ние утре отиваме и го казваме. Да, ние сме говорили едно, ти си с друго. Точно за това говорим, ние хочем. Идеята беше да се заснемат заседанията и да се публикуват в сайта на Община Септември, за да може хората, които се интересуват от работата на Общинския съвет, да могат да гледат тези записи. Това беше идеята, която се прие тогава единодушно от всички.
Не да създаваме правила. Заснема се цялото заседание, публикува се в сайта на И хората си правят те коментари. Добре, значи колеги, моля ви се. Колеги, моля се. Да, няма проблем за това нещо, обаче оператори, който ще се заснеме, трябва да се види ако има някакво възнаграждение. Предлагам бюджет 2014 да може и това да се включи и да вървим на там и да надградим.